готино! Опа! Внимание, момчета! Здравейте всички! Победителят ще ме получи! Толкова е яко! Времето тече! Започвайте! О, да! Лисицата определено ще бъде моя! Ще видим за това! Задръж! Ще ти покажа какво е да си победител! Хайде, момчета! Нека нарисуваме най-яката малка лисица! Това ще бъде лесна победа! Вау! Какво да правя? Имам идея! Ще ми трябва лепило! Ще бъде забавно! Хей, Боби, какво става там? Сега ще видим как правиш тази палачинка. Няма никой там! О, Софи! Ами защо не работи? Изстискай! Вау, какво беше това? О, Софи! Някой няма късмет! Хайде, момчета! Това е страхотен шанс да спечелим! Нека покажем на момчето кой е майсторът! Виж, Боби, кой ще има най-готината малка лисица сега? Справям се страхотно! Сега преминаваме към оранжево. Ушите! И това е всичко! Какво мислиш? О, хайде! Погледни натам! Момчета, спрете! Боби, покажи ми всичко! Добре. Лошо е! Хайде, Софи! Добре, обръщам го. Вау! И ето го победителя! Този подарък е за теб! Ура! Вау, толкова си красива! Бинго! Сега ще имаш свое място! Сега имам стая. И си много сладка! Момчета, вижте този паяк, който имам! Харесва ли ти? Много яко! О, времето започна. Старт! О, да! Наистина искам паяка! О, Софи! Добре, нека да започнем. Паякът определено няма да отиде никъде. Сега преминаваме към черно като това. Имаме паяжина. Преминаваме към по-светъл цвят. Готино! Това е перфектно! Готово! О, време. Софи, махни ръцете си. Виж! А къде е паякът? Това няма да стане. А ти, Боби? Подготвил съм всичко. Готино! Ти спечели! Ура! Успях! Ето! Вау, дори има дистанционно управление. Хайде, паяк! О, не! Махни го от мен! Какво? Не трябва да правиш това! О, тъсих те! Виж, моят паяк! И това е много трудна задача! Време е да започнем! Добре! Хайде да започваме! Нещо ми подсказва, че този рунд ще бъде лесен за мен! Просто трябва да опитам малко. Явно Софи няма да спечели. Още цветове. Това е, което ми трябва! Започвам с зелено. Перфектно. Добавяне на някои детайли.
Вече ми харесва как изглежда. Нека запълним цветовете. Справям се много добре. О, време. Какво? Софи, предлагам да се обединим. Добра идея! Хайде! Това е хубаво! Поздравявам те! Дай 5! И ето твоята награда! Бай! Вау, това е истинско удоволствие! Нека го пробваме възможно най-скоро! Наистина е страхотно! Имаме голям късмет, нали, Боби? Опа! Момчета, вижте тази красота! За това. Хей, достатъчно. Хей, виж! Да, времето тече. Yes! Какво да правя? Всъщност имам по-добра идея, тъй като не знам как да го нарисувам, просто ще си направя нещо вкусно. Ето така. Поне мога да го изям. За начало ще взема този жълт цвят. Сега ще работя с зелено. След това имаме розово. След това лилаво. О, не мисля, че мога да го направя. Ей, Софи, нека аз да го направил. Добре, ще нарисувам всичко за теб. Не трябва повече да плачеш. Довери ми се, мога да се справя. Малко търпение. Всичко ще бъде готово за 0 време. Почти стигнахме, момчета. Оказа се, че знам как да го направя. Вау, това е толкова яко! Благодаря. Всичко е готово. Времето ти изтече. Опа! Ах, това е на Софи. Справи се чудесно, Софи. Не можах да направя нищо. Прав си, провали се. А Боби, поздравления. Не! Ето наградата ти. Какво да направя за това? Ще направя всичко! Време е да те направя още по-красива! Ще бъде много интересно! Нека започнем. Първо очите, после устните. Ти си такъв красив момък. Дай ми огледалото! Не! Ах! Как мога да го измия? Лицето ми! И ето ме! Виж какво имам! Това е истинска магия! Вау, яко! И времето ти започва! Започвай! Да започваме! Ще започна с този цвят. Нека нарисуваме контура. Сега добавям червен цвят и черен. Ето така. Изглежда доста добре. Сега ще ми трябва кафяв цвят. Добре! Това е перфектно! О, не! Не трябва да му позволя да спечели. Какво? Съжалявам, Боби. Просто бъдете тихи, момчета. А сега е време да започна. Изглежда като голям проблем, но мога да се справя. Сега, някои детайли. Това е толкова готино. И спри! Покажи ми какво си направил. Добре, обръщам го. Опа! Какво?
Не знам как се случи. Не. Софи, всичко ще бъде направено за секунди. Обръщам го. Вуаля! О, харесва ми това! Ето наградата ти. Ура! Истинско удоволствие ме очаква. Толкова е вкусно. И аз наистина го искам. Нека го направим отново. Вкусна сода, а сега прекрасен близалка. Вау! Да! Добре, дай ми го. Въвърни го обратно. Няма да го върна. Въвърни го, казах. О! Какво си направил? Упс. Ами... сега е мой ред. Не. Хей, това не е това, което искам. Взели си почерпка. О, хайде! Отвратително! Време е да пея! Момчета, направете ми този микрофон! Това е страхотно! Представям си се на сцената! Бих бил талантлив рапър. О, не! Хайде всички, обърнете внимание. Това е по-добре. Времето тече, продължавай. Добре, трябва да се постарая много, за да спечеля този рунд. Имам лоши новини за теб, защото в този рунд победата ще бъде моя. Ще видим за това. Явно се заяждаш с грешния човек. Нека видим кой ще направи по-добър микрофон. О, спри! Време е да ми покажете всичко. Готово е! Виж. Ах, не. Боби? Окей. Добре, най-красивият микрофон е готов. Впечатляващо. Браво. Това е твоята награда. Вау! Готин микрофон! Спешно трябва да се трансформирам! Софи, готова ли си? Готов за какво? Ох! Ушите ми! Не мога да слушам това. Ужасно е!